Здравейте, приятели! Както знаете, аз съм фен на моята кухня номер 1, предаването по BTV, в което участват двама от доста популярните тиктокъри, Чичо Пако и Цецинката, на които аз съм фен. Какво се случи в предаването последното? Според мен сготвиха отлично. Празните чини показват качеството на храната. Аз видях само празни чини. Първото, което е. Второто, което е, това предаване от кулинарно се превърна в възпитателно. Защо по дяволите съдиите и участниците другите трябва да дават оценка за поведение, как се държат, че били арогантни и аджеба, защо така се държали. Вижте сега, това е кулинарно предаване, трябва да оценяват на основа на качеството на храната, а не на качеството на поведението на двамата участници. Защо ги критикуват само те? Защото са уверени, защото знаят какво правят, защото не се интересуват от субективното хорско мнение, а само от обективното. Да, според мен държат на градивна критика и се държат доста добре въз основа на това, което другите участници показват срещу тях и съдиите се опитват да ги репресират. Лично за мен, както винаги съм казвал, в България всяко предаване трябва да е преизначено, трябва да е много с по-завишени критерии, защото всички развириши много разбират и всички много знаят. Така, мисля, че вечерата им беше превъзходна. Мисля, че отстраняването на два други отбора посредством двубоите показва тяхната кондиция и тяхното положение в готвенето. Мисля, че го разбират. Не може всички в последното предаване да обясняват как има косми и четина в в едно печено свинско, при положение, че те го бяха проверили доста и аз абсолютно никъде не видях четина. Всеки говореше за четина и за косми, но никой не ги показа, а само говореха за тях. И тези участници, които бяха преди тях, женената двойка, само чакаха момента да се реваншират и да дадат лоши оценки и да се направят на колко са добри. Извинявайте, но в последната вечера на Чичо Пако и Цецинката имаше много идея, много хубаво изпълнение и предполагам, че е била вкусна, защото, както казах, всичко беше изядено. Не може да сравняваме един сложен десерт като този, който те издадаха, с една варена круша. Така че, какво да ви кажа, малко съм погнусен даже от съдиите и от участниците, които не дават обективни оценки, а дават субективни с оглед да ги отстранят, защото се страхуват от тях и с оглед да ги наранят, защото те са искрени, с обективно мнение и с точни коментари за техните вечери и вкусови качества на техните вечери и издадената храна. Както всичко в България, имаме само омраза, не е важно аз да съм добре, важно е Вуте да е зле. Моля на всички, които ги изследват и подкрепят, дайте по един лайк, лайквайте, шервайте и съскрабайте това видео, да може да бъде видяно от повече хора и пишете какви са ви коментарите за участието на Чичо Пако и Цецинката в предаването Моята кухня е номер 1, за да видим дали повече хора са на мнение като мен. Мерси, приятели, да сте живи и здрави и приятно гледане на шоуто. Чао, чао!